Госпожо, как се казвате? Маргарита Тотева се казвам. Къде сте? От София съм. Имахте проблеми с дясната ръка? Да. Трудно пишехте с нея? Аз мисля такъв, в сравнение с това, което беше преди, много бавно и командите от мозъка не стигаха до дясната ръка. Пишех бавно, като някои букви не можех да ги изписвам, тъй като се получаваше дълга черта. Да. И след тази процедура пиша по-лесно и се надявам, че ще възстановя писането с дясната ръка. Да, за 10 минути има разлика. Да, определено. Добре, благодаря ви. Моля.